Вече нееднократно ви показахме в какво се е превърнала сграда на територията на бившия ТЕЦ. Нерегламентирано сметище са изхвърлени боклуци. Отпадъци има и около сградата. Част от имота обаче бе разчистен от група Хасковли, хора, които практикуват военната симулация Airsoft. Групата е водила разговор с общината и с един от собствениците на имота, за да използват терена. Няколко седмици подред организирахме около 60 човека ентусиасти да разчистим този целият терен тук. Това всичко, което е в треволяци, освен треви, имаше и страшно много гуми нахвърляни по терена. Ние ги събрахме и направихме всички тия укрития. Хванали сме ги с види, за да не ги разпиляват. И си направихме един собствен терен. И вместо да пътуваме час и половина до една изоставена мина преди Панагюрище, вече можем да играем тук на собствен терен. Четох една статия, че някой е разхвърлял гуми из теца и така нататък. Всъщност това, което искам да помоля, е да не се изхвърлят тия гуми от общината, ако предприеме някакви действия за разчистване на това, което е вътре в сградите. А там наистина е ужасно. Airsoft набира все по-голяма популярност в страната. Изключение не прави и Хасково. Наричана игра, спорт или военна симулация, Airsoft може да се практикува едновременно от мъже и жени. Участниците могат да са на различна възраст, като разбира се, непълнолетните трябва да имат разрешение от родители. На първата игра, която бяхме направили с моите деца, малкият ми син каза: тате, ако беше истинска война, ние бяхме живи 60 секунди. В един момент за няколко игри с тях, съвместно играйки, те забелязах как се променят техните действия, техните изобщо започват да мислят стратегически и колективно. Военната симулация е полезна за хората, които прекарват голяма част от ежедневието си пред компютъра. Играта развива физически качества. В това е категоричен националният треньор и състезател по бадминтон Пейо Бойчинов. Изисква се голяма концентрация, ловкост, опит в стрелбата, нали, с репликата, много тичане, използват се, така да се каже, бързина, издръжливост. Развива общо като цяло тялото и доста натоварва, нали, все пак като, така да се каже, професионален спортист, мога да кажа, че наистина след 4-5 часа игра излизам все едно, че съм направил на много тежка тренировка. В играта се използват реплики на различни видове оръжия. Дисциплината е на първо място. Екипировката е най-различна, а част от оборудването е задължително. Очила. Това е първото и задължително условие, за да участваш в една игра. Очила, които са на определен стандарт и задължително да бъдат пострелени, за да не би при улучване в окото. Съответно, ако желая, играчът може да има телена маска на лицето или с шал, или с балаклава. Самите реплики стрелят много под максимално допустимия джаул, 4 джаула за снайпери. Другите са между 1 и 3 джаула. Съответно, самите реплики не изискват регистрация в полицията, защото са много под графа, задължителната графа за разрешените джаули в България. Екипировката е на различна цена, а който желая да се пробва в играта, може да си наеме оборудване. Заради извънредното положение в страната, Airsoft не се практикува на този етап. След прекратяване на забраната, ентусиастите отново ще се съберат. Групата е отворена за всеки желаящ, който, разбира се, спазва условията. Сплотява екипи, колективи, има колеги, които дават реплики под наем и всъщност правят такива корпоративни игри с цел сплотяване на екипи и колективи. Групата от Хасково има профили в социалните мрежи, така че желаящите могат да се свържат и да научат повече за Airsoft.